Хора, в днешното видео ще играем на грани. Продължаваме с поредицата на грани. Ръсти падлуки. Така. Защо ми се падна толкова ключ? Защо? Сам да опитам играта. Защо ми се падна толкова? Нито weapon kill, нито нищо, хора. Аз как трябва да победа играта? Знаете ли какво? Не интересно. Бъгнах с кръга. Окей. Ще чакаме, хора, бабата, за да влезне в ето това. Да снима. Хора, подгониме бабата, Не. Защо? Трябва да презаредя патрони за това. Ева, бабичке, Защо ми баба? Той се чуе на музичка. Хора, на мен. Аз ли не съм играл грани от много дълго време или не изглежда така на Nightmare? Не, така изглеждаше на Nightmare. Изглежда. Верно, той отпреди не беше толкова тъмно. Ти за колко е Nightmare? За да е по-трудно за мен. Гледай колко ми е черно на екран. Аз какво ще да направя? Увеличи светлина. Не мога, брат. По-добре да е така да рискувам да игра, отколкото. Да знаят хората колкото... Това е баба Грани Коледа. Да, и Nightmare. Бабичка. Забравих, че... Окей, хора, ще се видим, като тази бабичка ми дропне. Чакайте. Не, хора, отивам в това, за да... Те ще взема спешъл хия. Ще се крия. Забравих, че това не е Roblox, да не се пребия. Окей, отивам. Скрием се тук. Ще изчака малко. И ще се видим докато я замразя. Като я прибера в само. Между другото, няма нищо после в обработката, ще го добавиш. Ето, хора. Тя бъгнам. Хора, ще се видим докато дойде бабичката. И хора, ще чакаме с вас. Всъщност. Дали има някакъв... Не! Не ме интересува, ще го направя това. И без това не е на екстрим. Така че всъщност ще направя това. Така, ръсти падлуки. Не, това не е ръсти. Горното етало на стълбите беше ръсти падлуки, хора. Тя трябва да е близо. Ако чуете тези звуци, това е музиката за новото шорт видео. Добре, идва, хора. Сега ще видите как се замразя. Не си замразя, а се... Окей, бам. Окей. Сега, какви са ни плановете? Трябва да разгледаме много внимателно къщата. Така, тук има ли нещо? Не. Това част. Тук не. Спайдър ки. Да бе, ето, нали? Това трябва да е дропнал. Спайдър кия. Хора, ако имате такова проблем от паяците, моля ви спрете тази част, защото ще ходя при един паяк и е доста ужасно видеото.
Доста ужасно това, което ще видите. Ама аз няма с какво да ходя. То колко бе? Кой беше кода? Сега дайте да видим. 2. Не, чакайте да видим. 2, ама е 1, нали? И аз се прецаках. Окей, отивам. Окей. Тук мога да е то ключ. Кажи ми. Това е колко било. Окей, не е проблем. Окей, хора, не гледайте. Тази част мога да я превъртите, защото е доста гнусно. Окей, хора. Защо няма никакви предмети? Да, това беше за не, подгоним. Крием се. Ако искаш ме гледай. С този паяк ще си поиграем. Окей, тази музика наистина гадна. Още съм на първи ден, така че... Не, това е станък. Стига бе. Хора? Аз съм бил доста малко. Извинете хора, че съм малко. Извинете, че малко се направих на бургени, просто... Това е едно от най-полезните неща. Ако ще да стане, ако отвориш други? Ще да гръмне, защото не беше правилния. Как винаги може да научиш правилно? Зависи ако ти се падне. Ако ти се падне самия код на някъде. То спише 1 или 2. Да, ти... Верно. Аз съм играл грани вече от 4 месеца на там. Баспа, не ме питай мен. Не 6 месеца и помни играта. Моля те. Ще бягаш, бе. Това е къде? Месото. Така, рискувам. Хора. Как ме изплаши. Окей. Изчето малко. Ето хора. Ето. Получва се. Той идва. Тя идва, бе. Какво стане, ако без да искаш се затвориш вътре с нея? Ще стане манджа. Ще танцуват и кючеци вътре под сауната. Какво? Да, но не нужда се да танцуваш. World Cup. Пишете долу в коментарите според вас коя държава ще победи на новото световно първенство. Аржентина естествено. Или Франция. Не питам тебе или кое беги вправо, питам хората. Да, ма според мен. Хора, или ми се пада Каркир. Да, Каркир. Карки. Или не знаеш къде вече да го търсиш. Или просто това са няколко предмета. На един предмет, ама
Ако чука... Три. Чука, хора! Един от най-важните предмети. Айде, мачкай! Сега може да е там при чука. Мачкай, не! Само си взема отверката, айде бе! Айде! Навсякъде Айде, мога да махай намериш се. каркито. Там където... Чука. Не. Хора, Където е много чука. се извинявам, че задам много въпроси, но не съм играл Грани от 4 месеца. Аз даже забравих, че тази игра съществува, хора. Вау, все едно от 7 аз месеца не съм играл и още знам много неща. Аз даже не можех да я минавам и откакто я играех много. Ама както и да е. Аз можех само на практик, само трета част на практик, защото на трета няма какво да гони, освен алигатора, а тук на първата аз имам фобия от паяци и сега от този паяк направо умирам. Много съм добре. Взимам скрувъра, па какво се стане? Къде ще използваш това? Не, Какво 2 отиде? минути. 2 минути няма как да се снимам. То за 2 минути мога да обиколиш от едната част до другата на къща. Не баш цялата, няма. Напротив, аз съм бърз. Да. Както и да. Ето. Не, няма как толкова да ме зачерпи. Къде си в Брат. момента? Не са брата, който. Имам фобия от паяци. Какво? Там беше. Ето там е. Ела. Паечко. Те се обиколи с вътре. Не, аз съм бърз. Хора, направих невъзможното. Взех отчерката. Такова. Отворих. Падлки, хора. Падлки е един от най-важните предмети за избягството на това. Окей, ще ви спра на пауза видео. Хора, не намерих никакъв друг предмет, освен динята, мелана. Ще го сложа на гилотинета и се надявайте за карки. Добре, аз ги имам, ама тъпото е, че не знам къде е другото. Също знам къде е, но се не му се сета баш къде е. Тъпо, брат. Аз съм на първи ми, хора, ще се видим докато ги намерите тегай. Окей, хора, намерих друг изход. Не. Хора, ще го изчеквам това да се махва. Хора, измислих друго бягство през друг път. Това да не е тук. Сега гледате ли аурата? 3, 2, 1. Имаме 653 гледа. Слагаме. Отваряме врат. Опа, не запис. Отваряме вратата. Хора, това ще е от нещо видео. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за още такива видеа на Грани и ще се видим в нормал трудност.